Какво сте, хора? Аз съм Мартин, да. И днес клипът ще е по-специален. Няма да снимам да игра, а ще правим известния чалендж Чарли. Лесно е, само че не си нося... Загубил съм си моливите и затова ще ползвам химикалки. Надявам се този дух да не е капризен. Да започваме. Чарли, тук ли си? Чарли, тук ли си? Еми, хора, май не е тук. Не, няма да се обади, добре. Това беше от мен. Харесайте клиповете, абонирайте се, аз бях Мартин. Ще има клип другата седмица или утре. Че аз май ще го кача на 20 февруари или на 21, не знам кога спада. И чао!